Добро утро, Бургас! На 12 януари в сряда започва сутрешния блок на телевизия канал 0, а навън започна един истински зимен, много студен ден. А с много студен вятър, всъщност бурен, с силни пориви още от вчера ни застигна този студен леден вятър. Видяхме и сняг в Бургас, който дори натрупа малко, най-вече по покривите на автомобилите и по затревените площи, по улиците. Той, разбира се, бързо се стопяваше, но така или иначе видяхме тук, там, побеляло от сняг и в Бургас. Неприятно е времето наистина. Утре предстои най-студения ден, като температурите може и да останат минусови почти без никакъв дневен ход. Минус 1 градус за Бургас дори се дава най-много през деня, 0 плюс 1-2 градуса да достигне. Това е прогнозата за утрешния ден. След това обаче веднага се събуждаме с надежда за по-хубаво и топло време. Тя идва още през почивните дни с затопляне, бавно и постепенно. Разбира се, повече ще разберем през следващите дни от по-нататъчната прогноза за времето. Тази сутрин в студиото важна тема, а именно въздуха на Бургас, въздуха, който дишаме, и доколко сме обединени за един по-чист въздух в Бургас. Неправителствени организации организираха в края на миналата година форум, в който се включи и община Бургас. Община Бургас прави своите усилия в тази посока. Предприемат се мерки, които са възможни към момента, дори и непопулярни такива, за да дишаме по-чист въздух. Има новина. Тя ще дойде от Петко Георгиев, представител на тази неправителствена организация, която организира форума, и ще ни разкаже за възможностите да опазим по-чист въздуха, който дишаме тук в Бургас и региона. Като, разбира се, това трябва да бъде стремежа навсякъде, и в България, и в Европа, и по света. Неотложно е всичко това. Разбира се, имаме и любопитното от спорта с Есмера Ибрям, прегледа на печата. Сега започвам с новините тази сутрин. До няколко дни ще стане ясен механизма за компенсиране на пенсионерите, които са получили по-малко пари през януари в сравнение с декември. Това заяви председателят на Комисията по труда, социалната и демографска политика и член на Комисията по превенция и противодействие на корупцията в Народното събрание Искрен Арабаджиев. Той бе на работна среща при кмета на община Троян Донка Михайлова, заедно с още трима народни представители от Ловешка област. Арабаджиев обясни по този повод, че няма по-ниска януарска пенсия спрямо декемврийската. Става въпрос за разликата с намалената COVID добавка, а именно декември тя е била 120 лева, а януари е 60 лева, иначе пенсиите били същите. Има пенсионери, които са взели по-малка обща сума заради намаляването на тази добавка. Това се дължи и на начина, по който е направена актуализацията на пенсиите. Не с фиксиран процент всяка една пенсия, а чрез стажа и броя на годините, които всеки пенсионер има, е заявил още Арабаджиев. По думите му, на коалиционно ниво е решено до края на юни да се направи анализ на пенсионната система, така че да се види какви дефекти има в момента тази система и по какъв начин ще се върви напред, тъй като очакванията на пенсионерите са през юни тези 60 лева да бъдат включени постоянно към пенсията им, а не да се продължава с тези спорадични добавки. EVN България въвеждат авансово плащане на тока или предплащане на сметки на база последната фактура за следващ период. Мярката е към стопанските субекти и не касае битовите абонати, а само свободния пазар на електроенергия. Това съобщи специално за канал 0 говорителят на дружеството Крум Косев. Пазар на електроенергия за пръв път изпитва такива трудности. Ситуацията е сложна относно осигуряването на ликвидност и това е практиката в момента, коментира Крум Косев. Резултат от цялата ситуация на свободния пазар на електроенергия. Всички виждаме каква е в момента ситуацията. В момента с развитието на свободния пазар, така че ситуацията
Такава и и свободния пазар, включително и виждате и това, което чуваме и се говори и за с мрежовите разпределители, не само за търговците. Така че това е практика в момента на пазара и за целия сектор. Целта е осигуряване на ликвидност. Ние сме информирали съответно, това са, пак казвам, стопански клиенти на свободен пазар. Да. Не става въпрос за битови клиенти. Тук става въпрос за големи бизнес клиенти. И осигуряване на ликвидност за доставка на енергия. Виждате, че всички търговци в момента със свободния пазар така практикуват. И ние сме информирали тези стопански клиенти и съответно от началото на тази година предстои да бъде въведена. Процентът за предварително авансово плащане на сметките ще е индивидуален според стопанския субект, като ще има евентуално приспадане след 2 месеца, посочи Крум Косев. Вирусът продължава да настъпва през последните дни доста мащабно. Сега новостите около противоепидемичните мерки, които се предприемат. Като начало в София се спира плановия прием и операциите в болниците заради пандемията. Изключение ще се прави за дейностите, свързани с трансплантация на органи. От днес влиза в сила намаляването на карантината, което беше обявено. Лицата с потвърден коронавирус подлежат на задължителна изолация за период от 10 дни, считано от датата на потвърдителното лабораторно изследване. Всички близки контактни лица на доказан случай на коронавирус инфекция подлежат само на 7-дневна карантина, считано от датата на последния им контакт с потвърдения случай. Това малко по странен начин съвпадна с заразяването на участниците в извънредния консултативен съвет политици на високо ниво. Председателят на Народното събрание е болен от коронавирус, а останалите, включително самия премиер Кирил Петков, е самоизолиран, на останалите е наложена някаква карантина от съответната регионална здравна инспекция. Като цяло директорът на регионална здравна инспекция може да отмени предписанието за поставяне под карантина на близко контактно лице, ако обаче то има поставена допълнителна бустерна доза ваксина и също така, ако е преболедувало през последните няколко месеца, 2-3 месеца. Сега поглед отново към цените, след като чухме за цените на тока за стопанските абонати. Сега поглеждаме към цените на зеленчуците, които също са поскъпнали изключително много на пазара у нас. Зарзавата е поскъпнала най-вече също заради високата цена на тока, както и други консумативи. Да видим още причини. Само за един месец зеленчуците в цялата страна са поскъпнали средно с 18%, а на места и много повече. В Бургас също, споделя Соня Костова. Три фактора влияеха върху динамиката на цените на храните на едро по стоковите борси и тържища през миналата година. Цените на горивата и енергията, сезонното предлагане и търсене и конкуренцията на вносните зеленчуци и плодове, както и пандемията. С най-голяма тежест обаче са стремително нарасналите цени на горивата и електроенергията. Категорична е земеделския производител, която произвежда оранжерийни зеленчуци. Абсолютно всичко в момента започна да се вдига. Явно цената, която нали, на вноса, както и на тока и на газта се покачи. Вследствие на което, естествено, и стоките имат промяна в тяхната цена. Значи, ако, примерно, българските стоки сега са маруля, репички, чесън, лук, спанаци, има оранжерии, които нали, се отопляват на газ. По новите, което тенденции са в европейски, които са взимали нали, хората такива оранжерии, естествено, те ги отопляват с газ. Естествено, че ще се покачи и цената на съответно на продукцията на тези хора и стопани, които искаме да произвеждаме в България. Скокът в цените на зарзават е най-осезаем по бургаските пазарчета, тъй като производителите на оранжерийни зеленчуци и плодове калкулират новите енергийни цени върху продукцията преди да я предложат на пазара.
Съответно, поскъпването е най-осезаемо върху българската стока. Естествено, и стоките, които са на пазара, в момента има спад, тъй като производителите, пък и както и да е, и ние, които продаваме крайния продукт, при нас също се увеличават цените. Хората са малко по-стресирани. Айде сега, има и празници, някои имат още троши и малко запаси, но така или иначе една мароля постепенно усеща се, че почва да се повдига цената. 1,80, 1,50, 1, докато беше 1,20, 1 лев, тя почва на това, което говори за българските зеленчуци. Соня Костова допълва, че докато не настъпи равновесие на енергийния пазар, цените на храните и зарзавата ще продължат да се влияят от него и ще продължат да се покачват. Въпреки призивите на държавите за зелена алтернативна енергия, анализ на Световната агенция Rystart Energy показва, че общите инвестиции в газ и петрол ще нараснат с 4% през тази година, 2022 година. Съществен фактор за растежа е увеличението с 14% на финансирането на проучвания, добив на газ и производство на втечнен природен газ. Експерти отбелязват, че инвестициите в този сегмент ще нараснат най-близо и най-бързо, ще достигне 149 милиарда долара тази година за проучване за добив на газ. Същевременно нивото, достигнато през пандемията, ще бъде достигнато едва през 2024 година. От своя страна, инвестициите в добив и преработка на петрол също ще се увеличат с 7%, докато инвестициите в преработка и транспорт ще намалеят. В регионален план анализаторите подчертават ролята най-вече на Австралия, където разработването на нови находища от петрол може да увеличи инвестициите с 33% през тази година, а Близкия изток, където финансирането на сектора ще се увеличи с поне 22%, също ще бъде много напред на пазара. Световните цени на храните през 2021 миналата година средно са се увеличили с 1/4, или това е около 29%. Това сочат данните от Организацията по прехрана и земеделие на ООН. Поскъпването е най-мащабното за последните години. Нараснала е цената на всички основни групи земеделски продукти, най-много на зърното и маслата, но не само. Специалистите на ФАО смятат, че заради големите разходи, продължаващата пандемия и неясните климатични условия едва ли може да се разчита на стабилизация на цените през 2022 година. Цените на житните култури са рекордни – плюс 28%. Така, например, царевицата и пшеницата са поскъпнали с около 44%. Единствената култура, чиято цена намаля през миналата година, е оризът с 4%. От ООН заявиха, че оскъпяването на транспортните разходи е било компенсирано от нарасналата конкуренция между производителите. От всички храни по света най-много са поскъпнали растителните масла и захарта. Цената на маслата е нараснала с рекордните 66% годишно, а на захарта 38%, което е максимум от 2016 година насам. Млечните продукти са поскъпнали с 17%, а месото с 13%. И една важна информация за тези, които евентуално търсят работа, строителни специалисти, както и строителни работници, са сред най-търсените служители и работници в 9 области в нашата страна. Глад за такива кадри има в Бургас, във Варна, в Плевен, Търговище, Велико Търново, Видин и София град. Това сочат данните от проучването за потребностите от работна сила септември-октомври 2021 година на Агенция по заетост. Става ясно, че най-сериозна е кризата в Стара Загора, Велико Търново, а в Бургас, Варна и Ямбол строителните специалисти са сред най-търсените работници. Резултатите от проучването на агенцията показват, че през 2022 бизнесът ще се нуждае от 110 000 специалисти в различни сектори. Най-вече липсват
средните специалисти. И накрая да отбележим отново имен ден. Днес имен ден празнува света великомъченица Татяна Римска. Отбелязваме нейния ден, т.е. празнуват всички с името Таня, Татяна. Тя е почитана в християнския свят, както от православни, така и от католици. Така че днес може да отбележим тази света великомъченица Татяна. Честит имен ден на всички жени с името Таня и Татяна. Продължаваме сега с прегледа на печата. Добро утро, Бургас, сряда, 12 януари. Сега ще направим и кратък преглед на печата. COVID-карантина спира държавата. Темата е от визитата на премиера Кирил Петков в Скопие, която се отлага заради участието му в извънредното заседание на Консултативния съвет за национална сигурност, където пък се оказа, че председателят на Народното събрание е болен от коронавируса. Всички останали трябваше да бъдат карантинирани по някакъв начин. Та беше и намален срока на карантина на 7 дни. Медиите в Република Северна Македония, акцент, посещението на Петков не е отменено, а е отложено. Здравните власти намалиха карантината от 10 на 7 дни за контактните лица. Държавата спря, твърди труд. Заради COVID-19 всички управляващи, които участваха в консултативния съвет с тема Македония, наред с президент, премиер, шефове на служби, лидери на партии, се оказаха в контакт с заразата и сега ще бъдат в карантина 7 дни. Куриозът е, че точно многочасовото заседание на политиката ни с Скопие стана причина за отлагане на премиерската визита в западната ни съседка на 18 януари. Доста куриози наистина и, както би казала една моя приятелка, синхронични съвпадения, съдбовни, както се казва, да видим на къде ще ни отведе съдбата. От първа страница една мила снимка, мила картинка, позабравен лидер Бойко Борисов, който отдавна не сме виждали. Бойко Борисов с бустерна доза. Не съм в карантина, сложих си бустер, това написа лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов в Фейсбук. На страница 10-11 финансов анализ, доцент доктор Петър Чобанов. Рецесия ще бъде риск за социалната и финансова система. Разбира се, че ще бъде риск, но дали ще има рецесия, сега към момента има няколко кризи, дали ще има рецесия, можете да погледнете дали е дал прогноза Петър Чобанов на страница 10-11 на вътрешните страници на вестник Труд. На пета страница нови добавки за ощетените пенсионери, чухте преди малко и в нашите новини. Над 1 милион души са получили по-малко през януари спрямо декември, така че дават допълнителните суми през февруари. Закъсняват, освен всичко друго, освен че са по-малко и закъсняват допълнителните суми, но знаете, бюджета не е приет, има закъснение и там, ето сега и карантини, и буксува държавата. И в крайна сметка, разбира се, това рефлектира върху хората. Три пъти повече ученици с вируса на страница 5, настъплението на Омикрон и в училищата, какво пък ще следва там, ще има ли ново затваряне, властите за сега не искат в никакъв случай да се спират училищата. На страница 8, коментар на Виктория Георгиева, оредяваме бързо, мигновено почти. Знаете популярната песен, остаряваме бързо, неусетно почти. Тук обаче бавно почти. Бавно, остаряваме бавно, неусетно почти. А тук уредяваме бързо и мигновено почти. Тоест, тревожна е ситуацията, не е забавна. Правителството и бизнеса постигнаха консенсус до 250 лева помощи за тока през януари за нуждаещите се, разбира се, не за всички. На страница 7. Росен Тахов, Петков, питай ги в Скопие колко пъти поругаха Мара Бунева. Трошиха паметната плоча с чукове, изпикаха се върху нея. На страница 12. Ако тръгнем наистина да се връщаме в подобни случаи, много такива ще се сетим, а именно за отношението на нашата мила съседка Македония към България.
към страната, от която те очакват в момента подкрепа за влизане в Европейския съюз. Това е от прегледа на печата. Останете с нас след малко. Ще говорим за чистотата на въздуха в Бургас. Какви са възможностите? Има и новина, която пък ще ни поднесе Петко Георгиев. Останете с нас. Добро утро, Бургас. Продължава. Както вече ви казах, тази сутрин ще говорим за изключително важна тема за Бургас, но разбира се за България, за Европа и за целия свят. Чистия въздух, въздуха, който дишаме, въздуха, който ни е жизнено необходим и който се оказва напоследък често ни убива. Тази сутрин в студиото се радвам, че ще бъде един изключително интересен събеседник, експерт. Той представлява организацията ПроИнфо. Здравейте и добре дошли при нас, казвам на Петко Георгиев. Добро утро. Здравейте, господин Георгиев. Пристигнахте от София специално за едно събитие, което ще се състои в Бургас, именно свързано с по-чистия въздух. И истинска гордост е за Бургас да бъде един от 9 европейски града и единствения не столичен град, който участва в тази инициатива. Нека започнем с новината, а после ще разкажем и малко повече. От началото на 22-а година в Бургас и в още 9 града в цяла Европа действа краудсорсинг платформа. Краудсорсинг е термин, който дори на английски не звучи добре. На български ние го превеждаме в инициативата, го превеждаме събиране на мъдростта на множеството. Множеството, да, идва от мъдростта толпа. Мъдростта на множеството, да. Да, самата дума от английски идва от толпа. Така е. И е много по-стара, отколкото, разбира се, дигиталната версия, която ние в момента експериментираме в цяла Европа. Смисъла на това упражнение е колкото се може повече хора, граждани на тези градове, да вземат участие в идентифицирането на проблемите с чистотата на въздуха и да предложат конкретни решения, да се обединят около някакви конкретни решения и да разработят конкретни предложения за решаване на проблемите и да, както на местно, така на национално, така и на европейско ниво. Затова мисля, че е много важно да се подчертая, че макар краудсорсинга да не е нещо ново в Европейския съюз или в Европа, това е най-големия подобен експеримент, който е правен с краудсорсинг до сега. 10 града едновременно. Само да изборя, че Бургас е заедно с такива градове като Берлин, като Амстердам, Лисабон, Атина, Рига, Талин. Големи столици, значително по-големи от Бургас. Но въпреки това Бургас беше избран като български, единствения български град, който участва в инициативата заради уникалната му позиция. От една страна индустриален логистичен център, огромен. От друга страна, град с прекрасна природа и център на туристическа индустрия. Така че тук особено в голяма степен е интересно да се проследи качеството на въздуха, защото то просто влияе на всички аспекти на икономическия и на социалния живот. Но трябва да си кажа, че за мен е еднакво интересно и другата страна на този експеримент. Не просто работата на всички заедно по намиране на решение за чистотата на въздуха, а по-скоро провеждането на този експеримент по вземане на решение заедно с гражданите. Тази платформа, която работи, всеки може да я намери, просто трябва да кликне в интернет и да потърси за чист въздух в Бургас, се казва инициативата. Просто да напише в Google за чист въздух в Бургас. Иска ми се преди да... Ще попадне веднага на сайта и ще намери платформата. Да. Преди това обаче да кажем за това, че тя всъщност стартира днес. Може ли така да се каже? Това е най-актуалното. От началото на 22-а година, от вчера насам е вече абсолютно тази сутрин е активна, върви кампанията по нейното разгласяване, защото най-важното за една такава платформа е колкото се може повече хора да знаят за нея и да отидат, да пробват, да имат доверие в това, което се случва. Специално за това пристигате в Бургас, за да се случи. Точно. Какво ще се случи днес всъщност? Освен това, че се срещам с вас и чрез вас популяризираме инициативата. С зрители, имаме поредица от такива работни срещи с партньорите. Ни продължаваме да работим по популяризирането на инициативата. Краудсорсинг, може би това е любопитно да се каже, този механизъм на използване на събиране на мъдростта на множеството е доста популярен в много от страните на Европейския съюз и не само.
В нашата инициатива имаме партньор от Исландия. Те в момента по този начин пишат новата си конституция. Създали са подобен тип платформа, на която всички граждани на Исландия участват със своите предложения за това какво да пише в новата конституция на държавата. Разбира се, накрая този проект, който бъде съставен от гражданите реално, ще мине през парламента, ще бъде обсъден от експерти и така нататък и окончателното решение ще си бъде взето по нормалния законотворчески начин. Но в основата му ще стои текст, предложения, които са направени директно от всеки един гражданин, който е пожелал да участва. Подобна е системата с много други законодателни решения, особено на местно ниво в цяла Европа. Инициативата, официалното откриване, първото голямо събитие на инициативата беше малко преди нова година в Лисабон. Там общината разпределя по подобен начин един доста сериозен процент от своя бюджет. Те се обръщат всяка година към гражданите. И казват, вижте сега, за ваши инициативи тази година имаме примерно 10 милиона евро. Кажете ни за какво да ги похарчим. И хората започват да правят предложения, започват да се състезават предложенията помежду си, започват да гласуват за различните предложения. Подобна е системата тук. Сега на първата фаза, която е първите 3 месеца, хората ще могат на тази платформа просто да покажат какви са проблемите, да изкажат своето мнение за проблемите. Следващите 3 месеца на платформата ще се правят вече конкретни предложения как тези проблеми да бъдат решени. Но в следващите 3 месеца гражданите ще класират, ще гласуват и ще обсъждат направените предложения. От други преди тях. Или пак обобщаваме, започва се с излагане на проблемите, след това се правят предложения и третия етап вече се търсят решения. На третия етап се формулират предложения, на четвъртия етап тези предложения се предоставят на съответните власти. И тук да кажа защо е важно, че е паневропейски експеримента. До година 2023 предстои приемане на нова европейска директива за чистотата на атмосферния въздух. Този текст в момента се работи от експерти в Европейския съюз. Ние се надяваме, че на основата на тези предложения, които съберем в 10 града в Европейския съюз, ще можем в края на годината да сложим на масата и предложения, направени от гражданите на Бургас, на Лисабон, на Берлин, на Амстердам и да кажем на Европейския съюз, вижте, ние проведахме този огромен експеримент, ето това са проблемите, това са решенията, които предлагат гражданите. Вземете ги предвид тогава, когато те касаят европейско законодателство. Разбира се, ще има проблеми, които ще са от много местен характер. Да. Като, например, да има ли зона с ниски емисии в Бургас или в София. Да. Както знаете, че от началото на тази година вече това е законова възможност. Значи, едни предложения сигурно ще отидат на масата на общината, други ще бъдат на националните правителства. Но искаме на края на този експеримент да предложим конкретни решения на ниво Европейски съюз. Едно. И второ, да покажем на всички, да тестваме и да покажем на всички, че е възможно да функционира такъв паневропейски модел за участие на гражданите в вземането на решения. Така че това е което... Да, изключително интересен е и експеримента с това е демокрация в действие. Това може би аз не се сещам за нещо което тръгва най-отдолу и трябва в крайна сметка да се обедини, да се намерят решенията вече на най-високо ниво, да стигне на най-високо ниво. Нетипично за България. Ето виждаме тези държави, които споменахте. Те вече имат такива практики, да. Прилагат се в управлението. При нас това, за съжаление, може би това са първи стъпки, а именно такава краудсорсинг платформа, първи стъпки към това демократично начало. Макар че община Бургас, трябва да ви кажа, в своята политика непрекъснато прилага този принцип за обратна връзката. Бургазии няма да са изненадани. Да, ние имахме в интерес на истината много добро отношение от страна на общината. Аз съм сигурен, че през тази година ще си взаимодействаме прекрасно. Това не е опит да бъдат изместени или заместени институциите. Напротив, това е опит
гражданите да бъдат включени в този дебат, така че те да участват активно. По-активно, разбира се. Нека припомним точно сега този форум, който се състоя в края на миналата година, когато за първи път представихте платформата, инициативата. Тогава бяха поканени всички бургаски институции, граждани, може би, аз за съжаление не съм присъствала. Какво се случи тогава? Как беше приета идеята ви? Това беше просто представяне на инициативата пред онези, които според нас биха имали най-голям интерес от това от самото начало да разберат за какво става дума. Т.е. форума не беше някакво публично събитие, на което сме канили граждани на Бургас. Да. Искахме да представим идеята, инициативата пред хората, които вземат решения в общината, в областната администрация. Интересно е, тъй като тук става дума за технологични платформи, бяхме поканили представители на двата университета бургаски, защото това е, което всъщност прави краудсорсинга или събирането на мъдростта на множеството, ангажирането на мъдростта на множеството лесно и достъпно. Достъпността на дигиталните технологии. Всеки може да влезе в телефона си и от тук да участва. Да. Не е необходимо да се правят някакви специални организации, за да може да се допитват на някакви форуми, да се допитват граждани, да се събират, да обсъждат. Особено сега, както имаме COVID-обстановка и това нещо е невъзможно. Да. Разбира се, в България отдавна действат много други законово предвидени мерки за допитване до гражданите и всички институции са длъжни и ги реализират, но когато в законодателството един ден влезе възможността всичкото това да се случва онлайн през такъв подобен тип платформи, това мисля, че наистина ще ускори и ще облекчи участието на гражданите. Затова на този форум всъщност бяхме събрали и представители от университетите, които се занимават с включването на дигиталните технологии в управлението на социалните процеси, в демократичните процеси, представители на институциите и представители на медиите, защото какво да се лъжим, ние сме колеги, имаме особено място и роля и отговорност в някакъв смисъл, голям смисъл, отговорност за това хората да разберат, че има такава възможност, това е едно. И второ, което на мен ми се вижда най-голямо предизвикателство е, вижте, ние имаме един напълно оправдан скептицизъм и недоверие във всякакви институции, във всякакви инициативи. Да, това е българския проблем. И освен това, по някой път е напълно основателно, защото са виждали Абсолютно. Толкова много провалени инициативи. Толкова много инициативи, на които накрая просто не се вижда никакъв резултат. Така че това, за мен най-голямото предизвикателство е как да успеем да спечелим доверието на хората, които така да инвестират своя интерес, своето любопитство и своето доверие в този процес, да влезат, да дадат своето мнение, да проследят нататък какви идеи, да дадат идеи, да избират между тези идеи, да участват активно. Да, надяваме се, може би и точно защото са извън институционални, да се надяваме, че хората ще ги приемат наистина за по-свободни, по-демократични и да се включат, тъй като да не говорим, че това е една от най-важните, най-болезнените теми, а именно въздуха. Въздуха, който дишаме. Всъщност, това е проблем на повечето европейски градове. Вие споменахте вече до някъде защо Бургас, но нека кажем малко повече. Другите градове са столици. София не участва обаче. Така да кажем, Бургас по-голям ли проблем има с чистотата на въздуха или по-скоро други са причините да бъде избран? Не е заради, в никакъв случай не е класация кой има по-голям проблем, защото тези 10 града са в различни държави, с различен размер, с различна икономика. Сега как можем да сравняваме Берлин и Бургас като население или като роля, или като размер на икономиката или Атина, където живеят половината гърци? Причината да бъде избран Бургас е, че тук има една комбинация от фактори, които го правят изключително, според мен, подходящо място за провеждане на такъв експеримент. Имаме, както казахме вече, комбинацията от индустрия с прекрасна природа и с туристическа атрактивност за огромен брой хора, които идват в сезона. И качеството на въздуха, разбира се, е това, което пряко влияе от една страна, имаме
разбира се, необходимостта за продължаване на икономическото развитие по някакъв начин, който не вреди на обществената, на околната среда. От друга страна, ясно е, че между чистия въздух и добре запазената природа и развитието на туризма има абсолютно пряка връзка. И то все повече и повече, защото все повече и повече туристи правят избора си на дестинация, като се мислят за това, качеството на въздуха, на водата, на храната и така нататък. Мисля, че тъкмо за това, този специфичен интерес, столицата е една на всяка държава, от нея не може да избяга, защото тя има определени функции в държавата. Но в един град като Бургас, който съчетава толкова различни аспекти на социално-икономическо развитие и природни дадености, е особено интересно да се извърши такъв експеримент, защото освен това се надявам, че в един такъв град като Бургас ще има и достатъчно заряд в гражданите да пожелаят да участват в този експеримент. Много хубаво го казахте за заряда. Бургазли са известни наистина така с активността си, с позицията си, независимо каква е тя, и с така не особеното притеснение да я заявят. Те са така готови винаги да заявят себе си. Много разчитаме на това. Да. Да, но да е така. Да, след малко ще ги поканим отново, както разбира се и всички българи, но ми се иска сега малко встрани, защото вие сте журналист, вашата организация, вашата агенция, вие имате и промедия, занимавате се и с медия. Искам и се така малко като журналист, като наблюдател на обществените процеси, именно в посока на тази демократичност, която се опитвате да наложите и която е европейска, която се прилага в много държави. Доколко България наистина изостава в тая посока и не сте ли притеснен всъщност от това именно демократично раздвоение, което винаги настъпва у българина по всякакви теми, включително в момента най-актуалната с здравната криза, с вакцинациите, с мерките. Така, всеки българин има отделно мнение, всеки българин има различна позиция и настъпва един сблъсък, едно разделение. Не го свързвам конкретно с нашата тема, малко по-страни. Така, като журналист, какво мислите? Много е важен въпрос и трябва да ви кажа първо, че е прекрасно, че всеки българин има различно мнение. Това е много хубаво. Но това, не води ли това до никъде? Това, което е сложно и което ние трябва да се научим като общество, е как факта, че имаш различно мнение от останалите или че някой не мисли като теб, не е причина да станете врагове, а е повод да седнете заедно, да поговорите за това как да намерите някакво общо решение, което да бъде приемливо за всички. И всъщност за мен това е отговора. Демокрацията като процес е начина, по който хора, които мислят по различен начин, имат различни интереси, са намерили механизъм, по който проблемите между тях да бъдат решавани в дух на разбирателство, уважение към ценностите на всеки. И мисля, че създаването на подобна демократична среда е процес, който трябва да започва от образованието. Аз лично имам много сериозен проблем с това, че в българската образователна система няма достатъчно образование за това какво е демокрацията. Хората излизат от училище, децата излизат от училище не само с познания ограничени в областта на езика си, дори ако щете, но без ясно разбиране за това как функционира демокрацията и каква е тяхната роля в тях. Да, най-вече тяхната роля. Но искам да ви върна към... Да ви кажа един пример. Имам приятел, който беше кмет по едно време и той ми казва, при наша среща казва, имаме ден на открите врати, идва човек при мен и ми казва, кмете, ето това е съдебното решение, което получих, моля ти се да го отмениш. Нивото на институционална култура, на разбиране за това, кой е много какво ниско. Прави държавата. Ето това е моя
личен проблем, да ви призная, господин Георгиев, именно това ниво, от което се очаква пък да даде тези демократични предложения, се намеси в тези процеси, много важни за страната. Защо България се отдели от всички останали европейски държави? Защо ние сме различни в позицията си за здравната криза? Защо се противопоставяме на всичко, което идва от Европа? И това не ви ли притеснява? Мисля, че не сме чак толкова зле. Като остров сме. Има още няколко такива държави, в които скептицизма е по-силен. Кои са те? Примерно, мога да кажа веднага, тъй като в момента работя с колеги от Латвия. Именно за това ви питам. В Латвия е подобна ситуацията, в Румъния не е много различна ситуацията. Но дори в държавите като Германия, като Австрия, където ние сме свикнали да ги идентифицираме с дисциплина и с порядък. Да. Дори там има много сериозна съпротива срещу мерките. Има сериозна антиваксърска вълна в цяла Европа. Ние просто сме, може би, в една степен повече от останалите, по разбираеми причини, с вродено недоверие към институциите. Да, пак ние оттам сме, идва. Ние сме откърмени и това ни е част от националната култура. Всеки да си се оправя сам, разчита на държавата, да не гледа на държавата като на своя, защото тя никога не се е държала като негова. И това е задачата, която ние трябва да заедно по някакъв начин да преодолеем. Да. Съгласна съм с това. Това е основната причина, разбира се, но пък когато става въпрос за живота ти, малко по-рационално трябва да разсъждаваш, но това е. В крайна сметка, това сме ние българите, както казахте и вие, не винаги пък това е лошо, дано да има и за добро, дано да има и добри неща. Но има и още нещо, като се върна пак към нашия разговор. Едно е, когато човек участва само веднъж, айде сега, миналата година бяха три пъти, но само когато участваш в политическия процес, когато отидеш да гласуваш за някого или решиш, че няма да гласуваш за никого. Съвсем друго е всеки ден да имаш възможност да определяш по някакъв начин да участваш в вземането на политически решения. По някакъв конкретен проблем. И ние точно за това искаме да експериментираме това нещо с този... Аз също мисля, че по този начин все пак ще има по-голям успех, защото наистина българина пък се интересува от всичко, търси информация и понякога може да даде наистина много интересни алтернативни даже предложения. На края на инициативата можем отново да се срещнем, да погледнем. Разбира се, много интересно ще тази бъде. Тази разлика, за която вие казвате, как са реагирали българите, как са реагирали немците, как са реагирали гърците. Да видим дали наистина има нещо чак толкова много различно, кое е по-доброто, кое е по-лошото. Това е много важна част от експеримента. Много интересен експеримент наистина ще се получи. Правен ли е до сега, правено ли е нещо подобно, така толкова държави? Толкова на такъв мащаб не. Едновременно толкова много държави не. Иначе, наистина, както казах, в много от държавите има доста напреднали краудсорсинг. Извинявам се за честата употреба на тази дума и на мен самия не ми харесва, но просто няма еквивалент. Мъдростта на множеството. Има много такива експерименти, които се правят не просто експерименти, някъде са вече влезнали в закона. Необходимостта или задължението на държавата да използва подобен тип допитвания през електронни или включване през електронни платформи на гражданите, но на такова ниво едновременно в 10 държави при това по конкретна цел, която иска да въздейства на конкретно европейско законодателство, това е първият подобен експеримент. И която е наистина по една от най-актуалните и най-важни теми за всички ни, защото включително и тази пандемия, която споменахме преди малко, и тя има връзка с това, а именно въздуха, който дишаме. Сега, какво да кажем още, господин Георгиев? Мисля, че е много важно отново да обясним на хората как да се включат. От днес, вече в действие ли е платформата? В действие, да. Да кажем как могат да я разгледат, да се включат. Инициативата се казва за чист въздух в Бургас. Ще ви оставя с молба, разбира се, да публикувате на вашия сайт линка, но мога да кажа на всички, че ако просто запишат в търсачката на компютъра или на телефона си за чист въздух в Бургас, ще излезе сайта на инициативата. И там трябва просто да видят, мисля, че доста ясно и простичко обяснено, да влезат в платформата и да се включат. Не е необходимо да се регистрират, т.е. няма никаква заплаха за
изтичане на техните лични данни. Не се искат никакви лични данни, иска се само да изкажат своето мнение. На по-късен етап, когато се стигне до обсъждане на конкретни идеи, разбира се, хората ще трябва, ако искат да участват, да се идентифицират. Но това въобще не е задължително нито на този етап, нито на следващия, който иска, може да участва анонимно. Така че това, към което най-много ми се иска сега да призовем хората, да ги приканим, да си дадат половин час от времето, да посветят половин час от времето си на чистия въздух в Бургас, да инвестират малко време и малко доверие, пък да видим какво ще стане. Аз трябва да ви кажа, че много от хората вече имат идеи по тази тема, които, разбира се, се вихрят в социалните мрежи, къде е другаде, то нали, няма къде. Ето, всъщност, вече сега е време всички тези идеи, всички тези критики, защото първата фаза е излагане на проблемите, всички тези проблеми, които сте забелязали, да ги включите в тази платформа, която, пак казваме, няма как да кажем по-различно, краудсорсинг платформа, но всъщност платформата е за чист въздух Бургас. Точно така. Така че време е тези идеи да ги предложите там, защото сега конкретно ще бъдат разгледани, ще бъдат всъщност хората, които ще поддържат платформата, ще се погрижат те вече да имат и един път на развитие, да достигнат където трябва, и то на високо европейско ниво. Да, ще го следим заедно през цялата година този път, така че няма да... И като казахте през цялата година, така към края на нашия разговор, да ви попитам и какви са другите ви инициативи. Това ви е първия подобен експеримент. Така, мислите ли, това би ли могло да стане ваша практика, защото ето другите държави го прилагат за много неща? Надяваме се, мисля, че това е една от основните причини да го правим. Защото това е действително използване на дигиталните технологии, които правят достъпно участието в едно надграждане над демократичните процеси. Няма никаква причина тази платформа няма да бъде унищожена, като свърши, няма да бъде затворена, като свърши едногодишния експеримент. Тя ще бъде на разположение за провеждане на подобен тип допитвания или... Питване не е точната дума, но подобен тип ангажиране на гражданското мнение и участие по каквато искате тема. Само ще да смените темата. Само ще сменяме темите, да. И хубаво. То ще ги сменяме, нали, включително, защо да не направим следващия краудсорсинг. Извинявам се отново за тази дума. Да бъде с въпроса за какво искате да направим краудсорсинг. Да, за какво, че, да направим, то какви ли не думи има, наистина референдум, допитване, ангажиране по всякакъв начин, но като цяло това е наистина мъдростта на множеството търсим. Търсим мъдростта на хората, на всеки един от нас. Разбира се, много се надявам вие пак да ни гостувате. Други интересни идеи имате ли, за да ни запознаете през годината какво предстои? Нека да ги оставим до следващия път. Добре. Надявам се, пожелавам ви успех. От днес стартира платформата, ще бъде отворена за чист въздух в Бургас. Разбира се, ние ще улесним, ще популяризираме идеята и допълнително с линка, който може да достигнете. Но най-лесното е с търсачката за чист въздух в Бургас. Петко Георгиев, журналист, колега, разбира се, от името на своята агенция ProInfo, беше тук, за да ни запознае с тази инициатива, която лично аз много адмирирам. Това е една от най-важните теми на съвременния човек. Чистия въздух, който дишаме, включете се. Успех ви пожелавам. Благодаря. А ние продължаваме. Добре утро, Бургас. Продължава в студиото вече Есмерай и Бриан с по-любопитното, интересното от света на спорта. Здравей, Есмерай. Започваме, разбира се, с срещата с нощи, за която вече разговаряхме тук в студиото на сутрешния блок. Мача на волейболния Нефтохимик. Имаш много интересни новини оттам. Имаш и интересно интервю с една от съдиите. Разкажи ни за срещата. Волейболният отбор на Нефтохимик Бургас изпусна отлична възможност да запише победа по пътя към четвъртфиналите по втория по сила европейски клубен турнир за купата на ЦЕФ.
момчетата на Николай Желязков отстъпиха много трудно и драматично, само срещу 8 играча на полския гранд Скра Белхатов с 2-3 в първия матч от 8 на финалите на турнира. Игран в зала Младост пред около 500 души се игра. Ето и кадрите от матча. Срещата реванш между двата тима е следващия вторник от 18 януари от 19 часа българско време в Белхатов. Победата, за който иде от двата отбора, ще го класира за четвърт финалите на купата на ЦЕФ. Единствен резултат 3-2 за Нефтохимик ще се стигне до така наречения златен гейм. Но наистина се очакваше, все пак това е един звезден отбор, където, да кажем, многомилионен срещу нашия скромен отбор, но въпреки всичко се представиха изключително достойно и много малко ни им достигна да победят. Да, наистина по-голяма част от основния състав на Скра Белхатов отсъстваха поради вчера стана ясно техните положителни тестове за COVID, но пък успяхме да видим двама полски национала, които играят, други играчи на световно ниво, които бяха там. Емоция наистина и адреналин не липсваха на мача, подробности съответно в спортните новини. А пък аз сега ще ви покажа турската съдийка, Мериам Текинол се казва тя. Тя е много известна, беше в помощник съдия на мача вчера. Какво ни каза тя? Ще се опитам да превеждам заедно с нея това, което тя ни съобщи. Така че сега ще да видим това интервю. Това интервю. Defa mı geliyorsunuz Bulgaristan'a? Yok, daha önce Sofya'ya gelmiştim. Bir eğitim vardı, seminer. Onun için gelmiştim. Bir de maç izlemiştik aynı dönemde. Ama Burgaz'a ilk defa geliyorum. Nasıl buldunuz Burgaz ortasını? Ortamı güzel. Sağ olsunlar çok fazla ilgilendiler. Sürekli bizimle birlikteler dünden beri. O yüzden misafirperverliğiniz için teşekkür ederiz. Sonra ne bekliyor sizi? Nasıl maçlar var? Bundan sonraki önümüzdeki ay bir görevlendirme olacaktır büyük ihtimal ama henüz daha almadım görevlendirmelerimi. Tabii bundan sonraki maçlar biraz daha sıkı olacak. Bakalım. Ne dilekçe edeceğiniz bizim izleyicilerimize? Teşekkür ederim. Çok güzel bir izleyici grubu vardı bugün. Е била на обучение в София. Ние първото идване, но пък за сметка на това е първото идване в Бургас. Изключително е доволна от условията, които е предложил бургаския клуб. Буквално каза, че са били доста охажвани и много са изключително внимание им е обърнато. За първи път вижда такава атмосфера в зала, защото в бургаската зала на волейболен матч, не знам дали нашите зрители знаят, но има диджей, който постоянно пуска музика и по всякакъв начин ухажва, като разбира се, главният съдия беше грък, звучеше и гръцка музика, за нея звучеше турска музика, пък за поляците имаше специална полска музика. Така че тя беше много впечатлена от емоцията в залата. Попитах я какво има предстои. Тя каза, че имат като международни стати много наситени в момента мачове, въпреки обстановката от COVID, която навсякъде по целия свят. След това беше също много впечатлена от топлото отношение на хората. Още веднъж няколко пъти го повтори, като пожела пък на нашите момчета, каза, че много малко ни им е достигнало, им пожелава успех в следващите мачове, така че пък на нашите, попитах я за нашите зрители какво ще каже, пожелание да бъдем здрави и беше много изненадана, че за първи път в чужбина някой взима интервю на родния език. Ти се възползва, разбира се, от своите знания по езика и така разговаря с тази много симпатична дама с такива отлични впечатления от България.
Сега продължаваме с тенис и по-конкретно с нашия Динко Динев, който замина за Австралия и му предстои започва участие в Австралиан Къп. Да, младите надежди на българския тенис Динко Динев. Той е, знаем, бургазлия, който пък е ученик и в спортното училище в Бургас и Денислава Гушкова пристигнаха в Австралия. Двамата ще участват в основната схема на Австралия Опен за юноши и девойки. За двамата българи това ще бъде дебют в турнирите от големия шлем. Надпреварата за тенисисти до 18 години започва на 24 януари в Мелбърн. Като част от подготовката на талантите, те ще участват в турнира от първата категория на ITF за юноши и девойки в Тралоргон. Състезанието започва в петък. Те вчера направиха и първите си тренировки в Австралия. Родните таланти получават този шанс вследствие на резултатите си, подкрепата от страна на Българска федерация по тенис, заедно с тях в Австралия и националният треньор Даниел Ангелов. Пожелаваме успех на Динко Динев и Десислава Гушкова. По никакъв начин те не отстъпват на батковците в тениса. Знаем Григор Димитров и той е в Австралия. В момента. Така че пожелаваме и на него успех, дано да покаже най-доброто от себе си. И дано нашите двама млади състезатели бъдат следващите имена, за които ще се говори в световен мащаб в тениса. А продължаваме с тенис, разбира се, с Джокович, защото там не свършва сагата, продължава, въпреки че той вече след решението на съда е на свобода и вече дори тренира, той не се чувства спокоен. Да, той беше заставен така да се каже, да даде изявление в социалните мрежи за неговата за неговото неспазване на карантина по време на престоя си в Белград след 16 декември, когато излиза положителния му резултат за коронавирус. Той нарече дезинформация, публикациите, които се повиха в последните дни, е категоричен, че иска да успокои обществеността. Каза, че иска да подчертае, че се е постарал да осигури безопасността на всички и своевременно е направил тестовете. Присъствал е на баскетболен матч в Белград на 14 декември, след което е станало известно, че у редица хора е бил установен COVID-19. Нямах симптоми, но си направих бърз антигенен тест, който беше отрицателен. Въпреки това си направих и PCR тест. На следващия ден е посетил пък мероприятие в Белград, за да награди деца, като преди това си направил нов тест за антитела, който е бил отрицателен. Така че нямал никакви симптоми, чувствах се добре, нямах все още резултатите на официалния си тест, казва той. Казва, че живеем в трудни времена на глобална пандемия. Понякога възникват такива грешки. Предоставихме допълнителна информация на правителството на Австралия. Повече няма да коментирам нищо по темата. От уважение към Австралия, властите и текущата процедура, това заяви Джокович. Да играе в Мелбър за мен е винаги чест и привилегия. Просто искам възможността да играя с най-добрите пред една от най-добрите публики в света. Това е неговото... Неговата позиция. Неговата към позиция към момента. Да. Разбира се, следим темата, защото наистина се превърна в световен проблем тази история. Явно има неточности и от двете страни, но до какво ще се стигне, ще стане ясно все пак съвсем скоро. Сега поглеждаме към една тежка катастрофа в Турция, където, за съжаление, май е загинал. Загинал ли е? Да, на 20... Млад футболист. На 27 годишна възраст турския национал Ахмет Йылмаз Чалик загина в тежка автомобилна катастрофа. Трагичният инцидент се е случил тази сутрин на магистралата в южната ни съседка. Според първоначалната информация, колата на Чалик е излетяла от пътя и се е пробърнала няколко пъти. Футболистът е бил сам в автомобила. Ще се очакват подробности по-късно. Това се случва, за съжаление, навсякъде по целия свят и загубата
Когато е по-популярен човек, разбира се, става достояние на повече хора на целия свят. Тъжно е, когато загиват млади хора по пътищата и може би точно пък такива популярни хора, когато загиват, трябва да бъдат наистина примера за това какво не трябва да се случва, какво не трябва да се допуска във войната по пътищата. И никой не е застрахован. Разбира се, дори да караш и най-скъпия автомобил. И сега завършваме с нашия забавен клип тази сутрин. Той е свързан с един рекорд. Да, ще видим един рекорд на двама братя от Виетнам, където изкачват 1000 стъпала, така че обаче ние просто ги изкачват. Нека да ги видим. Да видим. Наистина, какъв баланс и каква сила, разбира се. Много ефектно, казваш рекорд. Рекорд, да, на Гинес са поставили двамата братя. Не е просто да изкачиш, освен баланса и не знам как, освен този, който е отдолу и то отгоре с главата надолу по този начин. Да наистина... спазва баланса, да. Трудна задача и много ефектно. Видяхме с много публика, както си се предполага за един рекорд на Гинес. Така завършваме в сутрешния блок тази сутрин. Да постигаме своите лични рекорди, това да си пожелаем да преодоляваме себе си и да надминаваме себе си. Останете с програмата на канал 0, бъдете с нас, се смирай и утре в 8. Довиждане!